дома си дадох само, за да бъда себе. Аз чух в TikTok. Излез ми от главата, че боли за теб душата. Хабиби, спиш ли добре? Are you gay, my brother? Are you gay? I don't say you, but what is this? Yes. What Yes. is this? You're gay. Yes. Yeah, okay. What okay? И здравейте, драги зрители! В един от моите лайфове, които ако искате да гледате между другото, може да ме последвате така скромничко в TikTok, да се не караме, да няма проблеми, ми предложихте да потърся таланта в Оме TV и да видим има ли изобщо такъв. Затова днес се пригответе за уникални таланти. Вземете си нещо за хапване, нещо за пиване и да почваме. Преди да почнем, между другото, абонирайте се за канала, тъй като по този начин показвате на YouTube и на най-вече прекрасен на YouTube алгоритъм, че нещата, които правя, имат смисъл. Оставете едно коментарче, тъй като ми е интересно да чуя вашето мнение в коментарите. Споделете с приятели, за да достигаме до повече хора. По този начин ме подкрепяте. И на последно място, но не по важност, да благодарим на нашите партньори, нашите спонсори, The Force Sport. Мястото, в което можеш да се облечеш спортно, да се екипираш за бойни спортове и да се чувстваш добре, защото това са уникални хора с уникални предложения, които, разбира се, за вас съм измислил един промокод, който е Адреналин 10 за 10% отстъпка. И вече можем да започваме. Можеш ли да пееш, брат? Да, искаш да ти спанеш. Търсим таланта на Оме TV. Готови съм. Кажи коя песен, братле? На Майкъл Болтън, I say that I love you, but I lied. Чего се? Която избереш, брат. Какво ти сме, братле? Не знам се. Няма проблем, брат. Не бързам. Нещо на Меди искаш ли, братле? На Меди? Как? Няма да искам на Меди специално, брат, дай. Колко рози трябва да ти подаря, сърце, живота и дома си дадох само, за да бъда себе. Молех ти се, плаках ти като дете, а ти студено каза, че не ме обичаш вече мене. Поздрав за теб, брат. Много добре беше, между другото. Сетих се, да. Браво, брат, много добре беше. Мерси, братле. Ти си вече четвъртия или петия човек, който пее, и сега в момента се опитваме да намерим в моето предаване таланта на Оме TV. Значи ако ти спечелиш... Качваш ли го някъде това? Да, в YouTube. Значи, че се гледаме там. Еми, ще се гледаш, брат. Лека вечер, брат. Жив и здрав. А канала не ти трябва, добре, каза си. Аз го знам. Кой е? Аз съм абониран. DJ Лазаров май беше. Ема, брат, голем си. Между другото, верно, утре да се гледаш. Аз съм битмейкър от Възраждане, Махала. Брат, зрителите ми в момента ми пращат онова капа мимчето от Twitch, ако го знаеш. Знам го, братле, много е забавно. Но пусни Лил Пип Стар Шопинг. Аз като параноя съм ходил, обикалям, гледам на прозореца, славам си главата шпионката, изпотяваме ескалашика, седята и 3 часа. И пътката ми вика, маняк си ли си добре, няма и да ми изкажеш маслото. И аз сега ще застрелям, букукоста има, ти нарочно ми отвличаш вниманието да мой гръмни мафията. И накрая вече ми се превижда, че през прозореца виждам кубинки. И свърнах 50 грама чист материал в една кофа с гореща вода, той се разтваря като е чист 100%. Защото е много хубава песен, моля те. Не мога, но пък имам желание. Чакай сега, добре, коя... Можеш ли на Каспар Want Me Dead? Брат, това ли ти е Music Taste, бе, брат? Брат, ти какво слушаш, бе, гад? Pierce the Veil, пусни Pierce the Veil. Слушам Лил Пими, братле. Да, изсвири сокче, брат. Това вече никой не мога да го изфири, това само той. Ти можеш, брат. Не мога. Брат, защо си всяки ту? Глас. Между другото, не знам. Чуваш някакъв странен глас? Не чувам. Ти лъки си, брат. Прилича на бившата ми приятелка, като беше болна от синузит, братле. Кой бе? В гласовете в главата ми. Брат, да, ма са някакви много... Чай, брат,
Сега ще пуснем, ние сме рапъри, Emo Nights. Аз, Кой? бате, Emo Nights, напиши в SoundCloud, Emo Nights. Имаме нова песен с Springs, Lemonade и песента е брутална. Сега ще я пусна да я слушаш. Stark made this. Да те черпя сок, искаш ли? Знаеш кое е лошото, брат? Черпя сок. Това е sneak peek от новата песен Lemonade с Springs. Ако ти кажа, че нищо не съм чул, се заклевам, брат, че нищо не съм Ти чул. верно ли? Нищо. Обаче си визуализирах как слагам на монтажа сокче отгоре. Тук е линка, бата, отдолу. Springs, Lemonade. Брат, няма ми се сърдиш много, че ще сложа сокче отгоре, докато се разбиеш. Нали? Това е хард, няма какво. Аз съм фен на Любими. Ама... Ма нищо се не чува, брат. Ти си го постави, се разбиеш, то не се Ема как, чува. брат, аз... Роска, ти ли си, бе? Чай, само те познава, брат. Ко става, бе? Абе, брат, човек се скрил такъв, бе, от... Седа тук, подправил съм се нещо, че съм се изкривил на Аз този съм диван. мога те познава така, как те гледам половината, бе. Как си? Добре, чилваме си Хората, нещо. които не знаят, понеже сме на живо, Роската е много талантливо момче, мой колега и приятел и брат и всичко. Правя предаване в YouTube. Много яко. Да, свързвал съм го и свириме като цяло. Идеята ми е да разнообразя български YouTube с нещо свежо. Да, че вече тия подкасти са най-бахите потата. Какво свириш по хората ти искат песни? Примерно, да. Или пък някой като не мога ми каже нещо и аз импровизирам и така. Ще ти свира нещо. И свири ми нещо, братле, айде. Имаш и предпочитания като стил нещо. Какво решиш? Ще ти свира нещо, защото знам, че ти ще го оцениш. Опитвам се да си блъскам главата в момента и съм между четирима. Композитора. Давай. Да, чувствам се много бос в момента. Явно съм отсъствал доста по история на музиката, но винаги ми я слагаха в 8 сутринта и ми се повръщаше. Къде си завършил? Аз съм завършил при Олин Горанов майсторски клас Благоевград. Ево. Малко ми мерише на Чайковски, Гершвин, Рахманинов. Кажи. Шопен? Това е първото ноктюрно. Мани ги тия композитори. Какво ще кажеш иначе? Бива ли ме? Естествено. Доколкото помня, или не се лъжа, че аз от тия социални мрежи вече от участията изобщо не влизам, братле. Нито качвам. От време на време, тук през няколко месеца кача някой клип. Беше ли направил някакъв сингъл? Аз съм правил много сингли, аз имам 10 авторски песни. Абе да си качил специфичен в TikTok, защото мисля, че имам спомен. Нещо. Аз съм качвал много в TikTok. Последният ми проект е на рождения ми ден, пуснах на 8 юли песен. Ево. Иначе имам баладична ли е била? Мисля, че баладична беше, аз чух в TikTok. Излез ми от главата, че боли за теб душата. Толкова много мислете, че даже свикнах и стъгата. Тези мисли почват да ме разболяват и всичките на мисълта за теб се подчиняват. Да, тази песен ми я написа Йоана. Сашова? Йоана Сашова ми я написа тази песен и тя написа на втория ден от... Аз си се обадих по телефона. Бившото ми гадже преди година и нещо като се раздели с мен. И на втория ден от разделата извъннах, ние се познаем от много време с Йоана, тя от Кюстендил.
И се наревах на телефона и викам сега 2 часа и говорих, обяснявах и викам сега искам това нещо да го облечеш в музика и текст. И след... Значи в 3 затворих телефона, в 5:15 ми изпрати демо с китара записано на телефона и ние с Дани от Deep Zone, понеже Данчо ми прави аранжиментите. С Йордан бехме от студиото и буквално до вечерта бех мъртво пиян на куче. Бех се напил на говедо. Направихме демото, записах демото, пиян на куче и повече не ми дадоха да го презапиша. Ево, брат. Това е жестока история, между другото. Това е записа, на който съм зит. Разбираш, ама зит пиян. Ама виж, че се е получил. И то се Да. много... Жив и здрав да и падрето. Йоан. Падре, аз независимо, нали, че съм даскал по поп и джаз, аз падре го взимам с мене за вокал продюсер да ми помага. Смисъл, имам нужда от страни някой да ми слуша и да ме... То винаги е по-добре така, със сигурност. Така. Та песен, между другото, на най. Аз точно за нея се сещам, че даже мисля, че ти бях и писал, ако не мога да се сета да е. Това е много отдавна. Трябва да видиш чатовете. Но пък забелязваш и виж как се раждат хитовете. Болка, мънка, това е. А не като шаблон. Един поздрав за мен. За мен поздрав. Давай. I don't speak Bulgarian, brother. Поздрав. Давай. Is that blowjob? What is that? No English, no English, Bulgaria. What is that? Habibi, спиш ли добре? Are you gay, my brother? Are you gay? I don't say you, but what is this? Yes. What is this? You're gay. Yes. Yeah, okay. What okay? Okay. What? Pay. What is this, brother? What you doing that? Why? Ти. You did. Yes. Давай. Още. Давай. What is that, brother? Давай, Did you fire a gun? Tooth. Да, още. Давай. Brother, аз уча в България, уча. Pay. I don't understand you, brother. Аз уча България, брат. Сега... Не говор я добре. Може ли да пееш? I don't understand him, brother. Like sing. Да, окей. Слинг. You my baby, you my heart, you my everything in my heart. Aziz. Aziz, yes. I know him. He's a star in my country. Aziz. I'm from Pakistani. Pakistani, no, Bulgaria. I'm from Pakistani. Yes. Bro, Aziz. Aziz. Yes, Aziz. Come on. What? Come on. Свириш. You want me, Aziz? Yes. How do you say the Bulgarian? Пуснеш песен. Аз? Aziz, a song. Play me. Пусни ти песен, да. Чакай. Okay. Come on, bro. Още един път. Come on, brother. Чакай малко. Чакай. Come on.
камон, давай. Хареса ли ви, пичове? Добре ли беше? Добре, брат. Още път. Само. Аре, още път, бе. Брат, искаш ли сега да ги разбиеш от игра, брат? Да ги убиеш Давай, от игра. брат. Ама искам нещо стабилно да ми свириш. Аз знам, че не знаеш българския, брат. Аз съм си чист китаец, бе, брат. Ти от ли Ти си? много стабилно обаче свириш, браво, бе. Благодаря ти, братле, бъди жив и здрав. Трябва. Може ли на Константин нещо? Не, любимата ми песен, бе! Оцелих от първия път любимата ти песен. Да. Не, аз не можем. Добре, чакай, може ли на Меди? Нещо на Меди. Познах ме и забравих името. Да си тук. Чакай. Не знам. Нещо. Дай нещо, ма не ми казвай какво е. В смисъл, просто свири нещо. Искаш ли нещо уникално красиво? Добър. Благодаря. И вие сте много печени. Ми бива. Посвирвам, опитвам се, радвам хората, които не слушат. Слушай, какво би ни свирил? Нещо, което смяташ, че е за душата, за сърцето? Аз свиря всичко. Силно впечатлена. Здравейте. Да, ти. Здрасти. Как сте? Добре ти. Бива. Добре, може ли да малко да посвириш? Айде, кой искаш да чуеш? На Меди. Браво, бе! Никога цвете не ти подарих, бях се помислил за много велик. Беше глупо за мене да съм нежен с тебе. С мен не танцува един път дори, колкото и да ме молеше ти. Ти ги убиве, сестра ми, ти ги убиве. Ти ги отрепа, бе. Тя беше ангел, но с дяволски план. В сърцето ми огън, в мислите вулкан. От студените улици към соленото море вървях заради нея, но изгубих се. Тялото й танцува като вълни в нощта, а душата й чиста като първа сълза. Аз я пуснах веднъж, после тя си отиде и сега само сенки в ръцете ми скрити. Мами,